Здравейте, това е нашият блог Ролери и кънки. Надявам се да ви хареса. Сега ще покажем някои лесни и някои по-трудни стъпки с ролери. Сега ще ви покажа как да карате назад. Ето вижте. И също по-важното, не си вдигайте краката, а само си ги плъзгайте. Добре, стоп. Сега ще покажа как да се въртите на лост с ролери. Сега ще покажем една малко по-трудна стъпка. Крака и скокче. Сега ще покажа как, като сте начинаеш горе-долу, да се въртите. Сега ще покажем как да си вдигнете крака. И за последно ще ви покажем нашия трик, последен за този клип. Ще ви покажем как да си завъртите някакси ето по този начин. Ето го и въртенето. Първо се засилвате и след това се завъртате така. Много яко, нали? Това беше от нас днес. Надявам се да ви е харесало и ви пожелавам да научите стъпките много бързо и лесно. Чао!